Здравейте, приятели! Днес по ваше желание ще разкажа за кървавата Мери, или известна още с името Bloody Mary. Това е любимият ми коктейл, създаден от френския барман Ферран Петьо през 1921 година. Състои се от 250 мл доматен сок, 2 капки табаско и една щипка шегичка, разбира се. Не се плашете. Няма да ви разказвам за едноименната напитка. Ще ви плаша с наистина ужасяващи факти и истории за кървавата Мери. Както всяка друга градска легенда, и тази води началото си от истинска история и събития, а в този случай са подкрепени от исторически факти. Преди да облее сама себе си в кръвта на стотици невинни, главната героиня от днешния епизод на поредицата от градски легенди има съвсем нормално име и то е Мария I Тюдор, кралица на Англия и Испания, сестра на Елизабет I, родена 1516 година. Бащата на Мери, крал Хенри VIII, приключва отношенията си с католическата църква и разтрогва брака си с майка й заради обещанията на една от придворните дами, че ще го дари с мъжки наследник. Принцеса Мери е понижена в ранг дама и е забранено да се вижда с майка й. Това оказва огромно влияние върху крехката психика на девойката. Като тинейджърка страда от хормонални нарушения, които също допринасят за по-нататъчните и депресивни състояния, тревожни мисли и заблуди. След Хенри VIII на трона застава Едуард VI, който продължава да подтиква кралство към протестантство и по желание на починалия си баща трябва да предаде трона на леди Джейн Грей, пропускайки като престолонаследнички Елизабет и Мария Тюдор. Но Мери, подкрепена от всички благородници на Англия, се връща в Лондон, за да вземе това, което винаги е било нейно – кралската корона. За да укрепи властта си и да даде на Англия така желание вече от 2 поколения мъжки наследник, Мери, на 37 годишна възраст вече, сключва набързо уреден брак с 10 години по-млади от нея Филип Испански. Само 2 месеца след брака им, Мери е бременна и с трепет очаква престолонаследника си. По това време не е имало още тестове за бременност и прегледи от този вид са били забранени да се извършват върху монарси. И за определяне бременността на кралицата са разчитали на външни белези, като увеличаване на корема и гърдите, гадене и липса на цикъл. Вместо да предаде Англия във владение на своя съпруг и да се отдаде на бременността си, дълго лишавана от властта, която й се полага, Мария предпочита да управлява самостоятелно и с твърда ръка английския народ, който по това време се дели на католици и протестанти. Кралицата е безмилостна и малко преди Коледа 1554 година поема нещата в свои ръце. Подписва декрет, с който превръща преследването на протестанти в държавен закон, целящ да възвърне блясъка на католическата църква. 300 протестанти, от които 240 мъже и 60 жени са заловени и изгорени на клада като еретици. Това деяние окървавява Мери и поражда сред поданиците й прозвището Кървавата Мери. През март или 2 месеца преди май, когато се очаква раждането, кралицата е настанена в специална стая, за да й се осигури максимално комфорт като бъдеща майка. Датата 9 май идва, но не и бебето. Лекарите излизат със становището, че терминът е объркан и го променят на 9 юни. Но вече се прокрадват слухове за фалшива бременност. Това е психологическо състояние, при което емоционална или физическа травма може да повлияе и мозъка да заблуди тялото и да предизвика от един до всички симптоми на бременност, включително отделяне на хормоните естроген и проактин, които още повече засилват видимите признаци на бременността. Уви, към края на месец май коремът на кралицата започва да спада. Нейното объркване и заблудите нарастват още повече от незнанието какво се случва с тялото й. Чак през август напуска специалната стая, още по-самотна и по-отчаяна от всякога. Мери е съкрушена и вярва, че това, което я е сполетяло, е Божие наказание за действията и решенията, взети по време на бременността й. До ден днешен историята на кралица Мери остава най-известният случай на фалшива бременност в света. След няколко години кралицата обявява отново, че е бременна, но този път дори и съпругът й не вярва в това. Симптомите на бременност в крайна сметка се оказват признаци на менопауза. На следващата година, на 42 годишна възраст, кралица Мария умира, най-вероятно от рак на матката или яйчниците. Жестокостта, която Мери проявява в опити да наложи отнетата й власт и поруганите в детството вярвания,
и нейната трагична съдба превръщат кралицата в една от най-ужасяващите градски легенди в света. И до днес децата в Англия викат името на Блади Мери, надявайки се да видят призрак. Как да я призовете? В тъмна стая, осветена само от свещ, изричате името и 3. Очевидци разказват, че призракът ти се появява окървавен и с мъртво бебе на ръце. Други споделят, че се появява и търси да вземе бебето на тези, които са я повикали. Още една легенда разказва, че с призоваването на кървавата Мери, всяка неомъжена девойка може да види лицето на този, който й е отделила съдбата за съпруг, в огледалото. Момичето трябва да държи свещ с лице към огледалото и да изрече на глас 3 пъти името на кървавата Мери, след което да поднесе свещта назад, за да освети и да види в отражението в огледалото образът на бъдещия съпруг. Ако се появи кървавата Мери, това означава, че девойката ще умре скоро и няма да има възможността да се омъжи и да роди деца. Искам да отбележа, че не твърдя, че са истина историите, свързани с духа на кървавата Мери. Науката обяснява този феномен с появата й в огледалото с факта, че на много слаба светлина човек се взира в огледало, отразяващите се предмети, играещото пламъче на свещта и собственото подсъзнание и въображение могат да изиграят лоша шега. Но има и една поговорка. Човек вижда това, което иска да види и е сляп за това, в което не вярва. За разлика от съвсем неаргументираното призоваване на дама Пика, историите с Блади Мери не са с такъв смъртоносен край и не съм съвсем ужасена да я повикам. Няма страшно, нямам бебе, имам свещ. Така. Ще изчакам да се стъмни. И да събера малко повече кураж. Вие викали ли сте някога? Ако да, моля, споделете с мен преживяното. Ще се радвам да прочета в коментарите. Благодаря, че останахте с мен до края. Ако ви е харесало видеото, оставете един палец нагоре. Ако не ви е харесало, оставете надолу. А за повече страховити истории и не само, абонирайте се за канала ни. Ако имате интерес към някоя друга градска легенда или история на ужаса, моля, споделете. Вашето мнение е важно за мен. Аз съм Ася и това беше всичко за днес. Надявам се да ви е било интересно, колкото и на мен.